Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в финалният епизод на Hello Neighbor 2. Преди да започнем с нещо видео обаче, искам да ви напомня, че в 19.00 съм наживо в Трово. Ще играем пакта, ще играем GTA с вас и има шанс да играя ролплей, така че елате да гледате. Освен това, ако искате да играя Hello Neighbor 2, когато излезе следващият апдейт, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. А сега, да започваме. Приятелю мой, остана ми само една глава, която обаче си мисля, че е в ето тази там къща, ама си нямам идея, тъй като само тя ми остана. Така, нека отидем да проверим. Само батко съседа да не ми излезе. Я, тракторче! Идитенце, о! Ама чакайте малко, не е това сградата. Тук започна туториала. Оп, не се отваря. Дали няма да има истерек около тази сграда? По-скоро не. Добре де. А, ето това беше къщата. Така. Първото нещо, което забелязвам пред нея е ето тази мишена. И пред някакво колче. Така. А тук нямам идея какво трябва да бъде. И помня, че тази врата се отваряше. Добре. Трябва да бъда изключително внимателен, тъй като си нямам идея какво може да има вътре. Ако има NPC, охо, има NPC. Да, това е нашата къща. Буквално има ли човек? Ай, камбаната звънна. Гардероб, гардероб. Мисля, че успях да се скрия на време. Ач, пушка! Добре, този ще стреля по тази мишена. По пътя на логиката той трябва да сложи нещо там и освен глава, друго не се връзва какво може да сложи. Или балон, в който да има ключ към някакъв сейф или друго място, където може да бъде главата. Нямам никаква идея, но със сигурност не искам да стреля по мен. Нека разгледаме какво има насам. Легло. Охо! Мога да си направя път към долният етаж. Здрасти, шефе! О, че ще ме стреля! Май не ме видя. Определено не искам да съм аз мишената. Минава дъртя. Дали не е време да изляза? Стоях се тук доста време. Ама нещо тропа. Ах да му се не види да бяха направили още някоя дупчица на този гардероб. Раз, два, три! В гардероба се върни! Сам я видя вече. Не! Не може! Чима! Марш от тука! Добре, разкара се. Как пък оцелих точно тогава да отворя гардероба? Добре. Вече го няма със сигурност. Качвам се на горният етаж. И да доразгледаме тераса. А! Излиза! Какво прави? Нямам никаква представа. Така. Ваза. Нищо интересно насам. Най-вероятно този етаж е безполезен. Мале! Къде бе? Ай да не казвам къде ме хвана! Добре, трябва да търсим нещо на първият етаж. Поща. В банята няма нищо. А! Ох,
баня! О, кеф! Елската баня, голям кеф! Добре, поне си изкъпах на аванта. Не мога ли да натникна през случалката? Добре, тук какво има? Мазе! Това трябва да е последната глава! Тук дали би могъл да ме хване? Ехо! Не мога ли да я взема от мечката? Майдва! Не ме вижда? Не, не ме виждаш! Имаш сляп на окото! Чуди се нещо! Взе дърво! Абе, чакайте бе, ние не търсим мечешката глава! Ние търсим рибешката глава! Патка! Добре, направи някаква патка този. От дърво. Не. Не ме виждаш. Къщичка, маняк, къщичка. Играй по правилата. А така, браво. Добро деденце. Ох, в тази игра трябва да добавят накланяне на главата. Чиниче... Работата много зле. Оч! Това дърво ме стресна като горите. Абе! Добре де. Не ме виждаш! Айде, покажи къде си скрил рибешката глава, бе! Кат мръсна! Там има някаква книга. Я да видя. Пърлих си корал бара без дискам. Нещо не мога да разбера. Идва май. А той е бил зад мене. Паси. Определено, обаче и на този етаж няма нищо. Добре бе. Някъде изпускам нещо. Моля да изляза през някой прозорец. Ох! Застреляме. Оцелях обаче. Чиба. Къш. Стига бе. Защо си хвърлям нещата? А. Тук на какво се качи дънер? Я да огледам. Дали пък не е в кухнята? Да тръгва да я сготви. Мога да се кача от тук. О. Това е много добре. Въпросът е, че и на този етаж нямаше нищо. Малко паркур. Чакайте сега да не щупя играта, че знаете аз колко обичам да го правя това нещо. Постоянно ме гони. Тук нещо стърчи. Моля? То това едва се вижда. Значи... Това му е работната маса, дърво и рибешката глава. Ама едва се вижда. И го държа във въздуха. Аз мисля, че това нещо е бъгнало. Изобщо се радвам, че успях да го забележа, че стърчи от тук. И че гледам някакви глупости, които по принципа не трябва човек да гледа. А ето насам обаче искам да разбера. Преди да се опитам да го приложа това нещо където и да било. Определено трябва да бъде извадено от дърво. Според това, което е показано тук. Ама как? Как да го направя? С какво? Мале, то човек колко неща е убил... Тотално безобразие! Мога да го наблюдавам през тези дупчици. Къде отиде? Чиче! Ей, пенсия мръсна! Къде си? Влизам. Слизам долу. Добре, няма да слизам долу! Само се ебавах. Добре. Това беше целта ми. Да те поразкарам малко. Сега ако мога да мина. Ето от тук.
Не! Бързо! Къстичка! Пу! Да те яд, стигнах. Аз съм Кашон. Много е напрягаща тази музика. А! Този взе друго дърво. И оттам ще извади нещо. Риба? Риба ли е това? Пак е патница. Добре ден. Абсолютно същото нещо трябва да направи, но да вземе риба. А, мога да му го оставя. Не ме виждаш! Къстичка, къстичка, къстичка! Това беше на косъм. Щях да се опитам аз да го направя, обаче успях да му го лепна в книгата, което значи, че най-вероятно сега трябва да извади риба по пътя на логиката. Еми, нека изчакаме да видим. Мисля, че идва. Или аз само така си мисля. Ехо! Ехо! Айде бе, маняк, заспах тука! А, дойде! Поглежда го, пак се чуди. Май видя, че съм му сложил нова страничка. Дали ще извади рибешка глава? О! Риба! Този път я виждам, че е риба. И той се очуди. Мали! Ма тя по-голяма от дървото, бе. А, къде ще остави? Чакай малко, чакай, чакай, чакай. Ехе, здрасти! Май съм невидим. Излиза навън. Къде отиде, бе? На мишената! Няма да застреляш горката рибка! Мое! Нека нощ! На мене ми трябва повече. Благодаря. Успях да я открадна. А какво има на нея? Я чакай малко. А, монокъл. С нещо като ключ. Ама, много се търкала. А, стоп! А, не, просто монокъл. Добре, ами... Тази полицейска кола преди там ли беше? Това ли беше къщата с полицей... А, опа. Да, аз просто идвам от другата страна. Викам си, какво стана? Нещо съм изпуснал. Еми, нека отидем и да сложим рибешката глава на мястото й и да видим какво ще се случи. Реално няма други глави, които трябва да бъдат поставени, така че това е последната липсваща част от този пъзел. И да видим какво ще отключи той. Имам някакви предположения, но няма как да бъда сигурен на 100% без да съм я сложил. Така, качвам се нагоре. Съседа, нямам идея къде направо гръшнах. Оставяме рибешката глава. Ето това се отключи. Така. И сега трябва да се качим на тавана. Всъщност ние сме там. Или имаше по-нагоре? Имаше едно със стълби нагоре. Ама къде беше тази стая? А, не! Маняк! Имаш сляп на окото! Не ме виждаш! За тебе всякаш съм невидим! Къде беше тази гадна стая? Не! Не! Не съм! А дали не беше така някъде в коридора просто? Вижте го колко гневно обикаля! Ач! Тръгнах да слизам надолу. Нещо се обърках.
Ето я! Слиза! Довиждане! Тук горе трябва да бъде децата! Ето го! Добре, затвори се. И сега няма връщане назад, така ли? Моля? Това ми изглежда като капан. Не може детето да стои като труп. Ехо? Чиче, не моля те, боцан с това да видя дали си жив. Не знам какво има. Капан! Аз какво ви казах? Това е капан. Защо не става нищо обаче? Ехо? Здрасти. Е, какво да го направя това дете сега? Стървах си ключалката. Ето я. Чиче! Добре, защо аз трябва да бъгвам всички игри? А, това слиза! Ехо! Маняк! Стига си левал! Изкуствен си! Виждам го! Пряне на някакво желязо. Добре де. Мога да сляза. Въпрос е... Какъв е... Мале! За една бройка си бях изтървал ключалката. Въпрос е защо нищо не става. Ох, добре, нека преспим в къщата ми. И да дойдем през нощта. Не знам. Не знам какво друго трябва да направя. Тази камера за какво ми е? Даже и ня използвах. Лека нощ. То още не е съвсем тъмно, но... Важното е, че преспах. А! Тука колко много неща са се апдейтнали! Преди тука нямах нищо! Ето това за главите. Това. Този дъртия. Тук има някакво тикче за останалите неща. Нямам тикчета. Това го направих вече. Много странно. Добре, нека се качим пак. Да видим дали ще стане нещо. Ако ли не, нямам идея. Така. Отварям. Качвам се нагоре. Съседа отново го няма. Отварям това. И се качвам. А! Стана нещо! Чувал? Не! Онзи беше зад мен. Гарвана. И така реално приключи играта. Еми, успях да я бъгна, успях да видя какво има отзад. И успях да я мина както си трябва. Кой друго може това? Ами хора, както казах в началото, това е краят на Hello Neighbor. Поне за сега. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.